дела твойки, мисля, ще изказа като днес ще правим много яко работи и помагате. И так, като виждате, ако може да събера поне за себе, ще съм ви много благодарен. Ще започна стримове, ще започна GTA 5 онлайн. Там ще да помогна на събота. И да започна. Аз мисля да пусна в цена баничката, докато аз оправим другите работи. И така, пускахме хила. Втора сама, вижте. Аз така ще почна да сея малко работи, защото не ми се събират празни градините. И казвам много между хора. Да, ще ви покажа как се прави. Машинка! Да, и пътите, това е ръка. И движим се. Казвам това, като се наводя, защото мисля да на платата. Сега се с маркетов. Ще видите как комбайната, ако се напълни на 100%, ще започне да ще пусне едно като и ще им пуска там каквото е тяло, а това ако се чуете за да, ще купа балета хора. Ето я купваме хора. Багачката. Оп, ето. И това да ги събирате. И изказвам. Само ще дам като не дава автоматично да ще да спусна карта. Цената 17 може да може, защото ето тук не дава какво момента прави. В момента комбайн за жена фотографирате. Не да учавате. Да, сега започваме. Ще ви покажа сега. Само да смирам на малката. Не може да Балите. Ще се пълна причина. Да може да стане, да падне. Това ще стане. Сега ето ще тръгва това става. Това нещо ще се бъде. Може да видите сега как ще падне. 99% падна, ви видяхте. И после обираме и ги даваме на кравите. След това пуска тор с другата машина обработваме в тази бърза. На другата стъпка вече на видите и пусна другата баба. И сме готови. Малко му ще изчака, защото трябва да се пусне на тията.
to nie było prawie. И хора, ще ви кажа само как се вземат банти, как се го правят. И ще прекипа. И до утре. Ето виждате. Не се пълни. И това хора. Сега вземем един трактор, да може да стане по-бързо, да ви покажа. Бебе! Това е обратно до мен. И почваме. И това е хора. Ще ви покажа едно нещо. Как се прави на Minecraft Redstone блок от Diamond. Се събира с там други става. Ето така се събира, като видяхте. Съвсем нещо. Оп, виждате. И така се събира, после се дават на кравата. И ще ви покажа на кравата после. Аз нарочно исках да пусна до канала, за да мога да ми се чуваше нещо, но не. И защо не можа да я взема, бе? Накрая сега отиваме да видим на кравата, виждате. Така, сега тук ще спрем. И ще видите как напълно. И... защо бе? Между другото, това е ганчо, че на 14 ще бъгват. Вижте, бък. Ето секторите се пълни. Добре, и да виждам това ще отне.